Честита нова година! Какво да очакваме от пазара на недвижими имоти през 2025 година? На първо място се очаква стабилизиране на цените през 2025 година поради ред причини. Едната е въвеждането на нова регулация и данък задължително регистрация по ДДС за ново построени жилища. Ако продавате новозакупено жилище или на зелено в рамките на 5 години от покупката му, сте задължени да се регистрирате по ДДС, което може да доведе до намаляне на броя на продавачи на пазара, което пък може да доведе до баланс между търсене и предлагане и оттам едно стабилизиране на цените. При всички случаи е добре да се консултирате с експерт, да проучите колкото е възможно повече информация, да следите внимателно пазара и да вземете информирани решения. По отношение на ипотечните кредити се очакват лихвите, минимално нарастване на лихвите и като цяло запазване на ниските нива на лихвите, въпреки че съгласно политиката на ЕЦБ, Европейската централна банка, лихвите са около 3,5 до 4% в Европа. Това е. Ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала, оставете лайк или напишете коментар за повече въпроси и повече видеа.